Вероятно това е поредната информация, която виждаш и чуваш, предлагаща ти възможност за развитие, увеличение на доходите или стартиране на бизнес. Може би дори си опитвал в някакъв момент, но след като продължаваш да търсиш, очевидно не си успял. Или пък си се страхувал да предприемеш каквото и да е, защото чуваш тази информация от млади, енергични, самоуверени хора, а ти си в по-зряла възраст и си убеден или са те убедили, че света е за младите. Погледни ме. Зная точно как се чувстваш, защото самата аз съм минала по пътя. Минала съм по пътя на притеснението, страха, предразсъдъците, неувереността и загубих време. Много време. Започнах едва след моята 55 годишна възраст. И въпреки убеждението на обкръжението ми, че това е пита кауза, че няма как да се случи нещо, аз години наред вече развивам успешно своя бизнес. И за тези години разбрах, че няма значение на каква възраст си, защото ти може да си ученолюбив или не, може да бъдеш трудолюбив или мързелив, можеш да бъдеш инициативен или апатичен. Единствено и само от теб зависи и независимо на колко си години. Затова, ако притежаваш поне няколко от положителните качества, ти ще успееш и защото няма да бъдеш оставен сам. На първо място, аз ще съм до теб. На второ, ще получиш доказана и работеща система с нагледни обучителни материали, които ще получиш абсолютно безплатно. В индивидуален разговор с теб ще уточним как можеш да организираш времето си, защото можеш да започнеш без да напускаш основната си работа. И едва на по-късен етап това да стане твоя основна дейност. Затова попълни анкетната форма, за да мога да се свърша с теб, да отговоря на въпросите ти, да ти дам допълнителна информация и да започнеш промяната в живота си. Сега.